Как сте? Добре съм, мила. В момента съм на пътя и казва, че голяма работа. Да. Понеже близо ме снимайте. Не ми харесва. А до мен е в момента Габриела. Добър вечер, Габи. Как сте? Еми чакам за банани. Че от кой град си? От Русе. И за колко работиш? Заплатена съм много. Колко? Ми казва. 10 лава. Петър, не ме душите, осики се излаза. Имат истински гърди ли? Я да ги видим. Да, силикони. За колко си ги сложихте? 3500. Дърге да рачите. Дали са някакви чорапи? Няма биби. Вие наистина ли сте била циркаджиката на град Русе? И сте се казвали гунди футболиста. Сериозно ли? Тя е розовата пантера Пинко. Госпожа, може да ни кажете, моля ви следи репортаж. Джон Джемке ме, вала. Тя е розовата пантера Пинко. Така ли? А вие коя сте? Не, моля се. Ето една е нова звезда тук в град Русе. Вие как се казвате? Борис Иван Ангел. На колко години сте вие? 18. От колко години възраст работите тази работа? На 2 години. 2 години. А в Русе с как дойдохте? С влак. С влака. Да. А женското ви име как е? Моето. Ивана. Ивана. Да не е като певицата Ивана. Моля? Да. А вие певица чувствате ли са? А? Певица чувствате ли са? Да. Коя певица сте вие? Аз, Теди Александрова. Може ли някоя песня да ни изпълните на Теди Александрова? Да, ама не знам, в принцип те са много, ама не знам, забравих ги. Една, например. Коя може да се? Не, коя забравих. Малко ги знам, разбираш ли? Наполовината ги знам. Добре, малко само. Питието влиза леко. Поруча второ и трето. Заведи ме там където. Ще ти скочи на сърцето. Да. Който има ще ме побърквам. Цяла пъти ще ти мърквам. Най-доброто заслужава и да получаваш. Да. Tell me baby, тъмно лети, толючи, дай ми да пее. Tell me baby, тук съм. Благодаря ви много за репортажа. Мерси, чао.